Почто приключили първи осминафинален матч между отборите на Черно море и Ботев Пловдив. След това и вие ще можете да зададете въпроси. Смятам, че стана един двубой повече на изритани топки, на единоборства, без никакви футболни, така, чисто футболни стойности, без голови ситуации много пред двете вратини, може би имаме една-две, но пак казвам на лошия терен и двата отбора не могат да покажат нито футбол, нито комбинативност. Аз моето мнение, ако знаете, време е да се спре с издевателства над футбол и над футболисти и да се подобрят изцяло тренерните покрития, ако искаме хората и зрителите да гледат по-добър и качествен футбол. Така че единственото, което можеше да се очаква, ако някой беше отбелязал гол, и така ще да завърши матча. След този резултат шансовете 50 на 50 не са за реванш или вие сте вече фаворити? Не смятам 0 на 0. Аз имам опит в Елфрида, 0 на 0 е един добър резултат също и за домакините. Ние имаме така идея, задача да се борим до края, колкото можем повече за купата, така че ще направим всичко възможно във втория матч, така на нашия стадион да продължим напред. Другият ваш плен. Благодаря.